Уважаеми народни представители, предложенията съгласно настоящия проект за закон за изменение и допълнение на закона за българското гражданство имат за основна цел постигането на баланс между обществения интерес, този на държавата в контекста на развиване на конкурентна икономическа политика по привличане на преки чуждестранни инвестиции и не на последно място на инвеститорите. Измененията и допълненията на проекта предоставят алтернатива на предлаганите промени с ЗИД на Закона за българско гражданство, изготвен от Министерство на правосъдието и внесен от Министерски съвет. Предложеният проект съдържа следните основни положения. С проекта се предлага цялостно оптимизиране на възможностите за придобиване на българско гражданство по натурализация от лица, които са получили постоянно пребиваване на основание извършени инвестиции при условията и реда на Закона за чужденците в Република България. Основна цел на промените е създаване на актуална инвестиционна рамка, отговарящи на нуждите на икономиката и на световните тенденции, както и подобряване на контрола върху инвестициите. Търсените цели се постигат чрез кумулативни и обвързани промени в Закона за българско гражданство и Закона за чужденците в Република България. Чрез включените промени се предлага още на етап проектиране отпадане на възможности за придобиване на българско гражданство на основание вложение в държавни ценни книжа или по договор за доверително управление с лицензирана кредитна институция, както и във връзка с други предвидени, но практически неизползваеми опции. Преклудира се съответно и опцията за натурализация чрез увеличаване на инвестицията до 2 милиона лева за посочените видове инвестиции. С предложената промяна се цели от една страна елиминиране на възможностите за злоупотреби или за обикаляне на закона за целите на придобиване на българско гражданство. Същевременно се постига насърчаване на инвестиции в капиталовия пазар и концесионните права. Наред с другите промени от проекта се насърчават вложенията в дългосрочни инвестиции и работни места. Така се постига разширяване отново на етап проектиране на възможности за привличане на преки чуждестранни инвестиции. Допълнително се насърчават и стимулират инвестициите в дълготрайни активи и работни места по проекти, сертифицирани съгласно Закона за насърчаване на инвестициите. Във връзка с последното обстоятелство се предлага създаването на нови възможности за преки инвестиции в приоритетни инвестиционни проекти. На първо място се прави предложение за създаване на нова опция за натурализация, основаваща се на нова опция за придобиване на постоянно пребиваване. На следващо място се предлага и възстановяване на възможността за извършване на инвестиции във връзка с приоритетни инвестиционни проекти в процес на реализиране, налично до влизане на сила на съответните законови промени в закона, обнародвани с Държавен вестник брой 22 от 24 март 2015 година. От гледна точка на статистиката от 2012 година до настоящия момент при условията и реда на Закона за насърчаване на инвестиции, сертификат за приоритетен инвестиционен проект са получили само 7 проекта. От тях 2 са довършени, 5 са в процес на реализиране, като на 3 от тях срока е удължен. Горепосочените предложения са от пряко значение за създаване на успешна среда за привличане, развитие и реализиране на приоритетни за местната икономика проекти, при които минималните инвестиции са между 15 и 100 милиона лева, броят на новите работни места ще е между 15 и 150. С настоящия проект се предлага и създаване на ново основание за натурализация във връзка с директни инвестиции в материални активи на стойност най-малко 1 милион лева и кумулативно разкриване на минимум 20 нови работни места. С оглед констатираните нормативни и организационни недостатъци, свързани с производство във връзка с българско гражданство, които позволяват при наличие на препятстващи факти българската държава да даде гражданство, са предложени допълнения в проекта на Закона за българското гражданство. Към настоящия момент не е налице правен механизъм за контрол на инвестициите във връзка с натурализации по член 14А. С настоящия проект за лицата по 14А се създава ново задължение в двугодишен период от натурализацията да декларират всяка промяна и липса на такава обстоятелства по инвестициите. Във всички случаи се изисква и представяне на съответните доказателства. Неизпълнението на задължението с деклариране на промяната е основание за отмяна на натурализацията. С посочената промяна се изисква активно поведение от страна на инвеститорите във връзка с изпълнение на задълженията им за поддържане на техните вложения. По този начин се преодоляват и пропуските в настоящата нормативна уредба. Същевременно се улесняват контролните функции и процеси от страна на компетентните органи и установяването на нарушения. Допълнително се правят предложения във връзка с създаване на благоприятни условия за натурализация на съпрузите на инвеститори, придобили българско гражданство на основание член 14А. Цел на предложението е насърчаване и улесняване на възможностите за установяване на инвеститорите и техните семейства в държавата и засилване на връзките с нея.
Със законопроекта се разширяват възможностите за контрол върху инвеститорите, като се прилагат промени в Закона за чужденците в Република България. С промяната в член 40, алинея 1, точка 1 изрично се регламентира, че вложенията, станали основание за предоставяне на постоянно пребиваване, следва да бъдат поддържани през целия период на придобиване. Установяването на последното обстоятелство позволява осъществяването на навременен контрол и санкционирането на нарушения, свързани с неподдържане, съответно предсрочно ликвидиране на инвестиции още на етап придобито право на постоянно пребиваване. Видно от някои от установените през 2019 година случаи на предсрочно прекратени инвестиции за съответните лица е било налице основание за отнемане на гражданственото право на придобиване още на етапа на кандидатстване за гражданство. Последното обстоятелство се явява абсолютна пречка за натурализация и основание съвета по гражданството, съответно министъра на правосъдието, да се произнесе с предложение да не бъде издаван указ за предоставяне на българско гражданство. Не на последно място, с предложената промяна се подобрява нормативната рамка, като изрично се определя срока, в който всяко едно от вложенията трябва да бъде поддържано. Предложеният проект за ЗИД на Закона за българско гражданство пряко изпълнява заложените цели в програмата на правителството. Приемането на предложенията и допълненията в закона ще подпомогне процесите на привличане на преки чуждестранни инвестиции към икономиката на страната, като същевременно ще създаде устойчиви гаранции за наличието и ефекта от тези инвестиции, както ще се оптимизира контрола върху спазване на законодателството. Благодаря ви. Благодаря, господин Хамид. Господин Лазаров, да ни запознаете.